Преди да се изкара от поточната линия, всичко се шлифова, допълнително преглежда, уплътнява. И проверява. А тук е много интересен автобус с цяла врата, остъклена. Електрик. Износ за Япония. В момента го сглобяват и го проверяват електрониката. Много са любезни да не пуснат вътре как работят момчетата. И всичко е наред. Тук поточната линия е за по-големите автобуси Атак, които се произвеждат 2 бройки на ден. Производствените халета на Красан. 41 човека работят на този конвейер и произвеждат 3 автобуса на ден. А тук текат вече тестовете на 8-метровите. Прецизна изработка и прецизни тестове.